Здравейте! Започвам днес краткия си коледен влог. В сряда, сега е един на обяд. Отивам да оставя третото дете да бъде гледано от моята баба. И след това с мъжа ми имаме да правим покупки, не свързани с празниците. Така че ще ви взема с мен в Джъмбо и Гарант Мол Варна за всички, които са от Варна. Така се чува, защото съм с по-старата кола. Ние имаме две коли. Едната е Subaru XV, което е 2012-13 година. Бензиново, с ръчни скорости. По принцип това е колата на мъжа ми, но тъй като моята кола е хибридна и харчи много по-малко, отколкото Subaru-то, той кара повече, тъй като всеки ден пътува с нея. Докато аз съм по-рядко използваща кола, поне 2-3 пъти по-малко от нея. Така че затова и шума е по-сериозен, както и детето отзад търси внимание. Така че ще се видим съвсем скоро с вас в Джъмбо и другите магазини, да видим какво ще купим оттам. Пропуснах да кажа, че днес на 20 декември времето във Варна е толкова топло, че не мога да ви опиша. В момента е 12 градуса и е като пролет, направо супер е времето. Така че много хубаво време, дано да продължава така. Въпреки че за децата любимото нещо снега няма как да го пропусна, но все пак като практичен родител и човек се надявам да няма много сняг, за да може да сме подвижни. И така, ще се видим сега с вас от Джъмбо. Здравейте! В този вид съм, тъй като в стаята е много топло. Тя е изцяло слънчева и дори не съм пускала допълнително отопление. Така че да, декември месец е, но времето е просто чудесно. Идеално за да ви покажа какво купихме вчера. Започвам с малкия ми пазар от Джъмбо. Взехме тези цветолавещи кърпички. Редовно ги слагам и в сушилня, и в пералня, тъй като се случва някои от децата да пипа и понякога са се случвали оцветени инциденти. Така че винаги залагам на една такава кърпичка. 40 бройки струваха 5 лева, което е съвсем нормална цена. Тези два пакета с пликове за боклук бяха около 2,50. Най-редовно си ги купуваме оттам. Две кутийки с силиконови формички за мъфини. 6 броя струваха 4 лева. Надявам се да оправдаят очакванията ми и да се почистват лесно. Така че скоро ще видим как ще се държат в фурната. И всъщност това, което ни заведе основно в DM, ето тези книжки на Пес Патрул. Те ще бъдат подарък за децата в групата на най-големия ми син, тъй като той скоро ще има имен ден и това е един много приятен и подходящ подарък според мен за тях. Детската градина не допускат хранителни продукти, макар и опаковани, затова родителите се насочваме към други подаръци, обикновено книги или малки играчки. Една такава книжка струва 1,50 лв.
Много са сладки, кой не харесва песпадру, дори аз ги гледам понякога, така че се надявам на децата да им хареса. Струваха 1,50 лв. И това, което много ми хареса, че са опаковани, директно може да се подаряват, не е нужно да се слагат в допълнителна подаръчна хартия или някакъв друг тип опаковка. Така че това е до тук от Jumbo, което успях да ви покажа. Другите неща оттам са за кабинета на съпруга ми. Те са вече в него, така че не мога да ви ги покажа, но са общо взето канцеларски материали и офис принадлежности. Нека преминем към DM. Ще оставя препаратите за последно. В началото ще ви покажа, взех си този серум на Victoria Beauty. Тази марка, за цената си, просто са прекрасни продуктите ѝ. Аз имам 2 серума и един околочен ролон. Ами, наистина са страхотни. Скоро ще ви разкажа малко повече за тях. Затова се надявам и този продукт да ми хареса. Беше 12 лева и се води двойник на серум есенцията на Cosrx с охлювен муцин, който около 100 мл вече е над 50 лева. Така че се надявам този да се доближи до него като качество и цената е много прилична, смятам. Един коректор на Maybelline, цвят 00. Просто другият цвят, който имам, ми е много тъмен за сезона и си взех този. Спирала на Golden Rose. Ето тази зелената. Доста често гледам, има добри ревюта за нея, така че ще я пробвам. И от колаборацията на Essence с Emily in Paris бяха останали съвсем малко продукти. Успях да си взема ето тази спирала и кремообразна очна линия. Не обичам очна линия, много време ми отнема да я правя. Затова се надявам този продукт да улесни нейното слагане и да мога да го ползвам по-често. Всички са естествено много бюджетни като цена, така че смятам, че ще си заслужават парите. Искам да отбележа, че лимитираните коледни продукти на Essence, на Catrice бяха абсолютно изчерпани. Нямаше абсолютно нищо, нито в магазините, нито в приложението, така че който от вас търси успех. Аз не можах да намеря нищо. Посетих 2 магазина на DM и то от най-големите във Варна. Единият се намира в Гранд Мол Варна, другия се намира на улица Мир до Лидъл. За тези от вас, които са от Варна, знаят много добре. Това са много големи и много добре заредени магазини, но нямаше почти нищо. Така че продължаваме натам с един малък сет от душ гелове на Балея. Те са за подарък, за допълнение към подарък за едни хора. Смятам, че за цената си всички душ гелове на Балея се заслужават. Имат добро качество, душ гел като душ гел. Един препарат за миене на ръце. Харесвам тези на DM, които са в тази упаковка с рециклируема пластмаса. Удобни са, не заемат много място и след това може да ги върнете в магазина и да се отделят за рециклиране. Разбира се. Ето тези таблетки, за които вече съм ви казвала. Използвам ги за почистване на тоалетна, за почистване на канали, на сифони. Дори съм ги използвала за почистване на пералня. Смятам, че са много добри. Бяха 5 лева, 16 таблетки. Това е поредна опаковка, която купувам и за която мога да кажа само хубави неща. Един препарат за тоалетна, съвсем стандартен, нищо кой знае какво. За дълбоко почистване залагам на него и на Domestos. За ежедневно използване само на него. И накрая ще завърша с този препарат и една случка, буквално от онзи ден. Правих пилешко на тиган. Бях си купила на Black Friday един стоманен тиган, който струваше 120-130 лева намален. Но определено все още не мога да свикна с нагласянето на температурата на котлоните спрямо тигана. И за съжаление той просто буквално загоря целия. Имаше такъв слой с загоряла мазнина, храна, всичко. Реших, че ще пробвам с този препарат. Няма да се мъча в съдомиялната. Накиснах тигана,
Препарата постоя може би 2-3 часа, не повече. И с една четка си измих тигана, всичко падна без абсолютно никакъв проблем. Препаратът е 8 лева. Да, може би е малко по-скъп за някой от вас, но смятам, че абсолютно си заслужава парите. Тази марка определено е страхотен избор за препарати, не само за кухня, за баня. Знаете, аз съм споделяла, че имам и други техни продукти и съм много впечатлена. Това беше краткият ми шопинг от вчера. Надявам се ви е било полезно. Здравейте, от мен и чудесната ми кожа днес. Ще посрещам първите си гости, затова се приготвям. Трапезата няма да е типичната рождествена вечеря с типичните ястия, защото ще бъдем доста хора и понеже сме се оговорили всеки да донесе и по нещо, така че аз няма да бъда ангажирана да приготвям цялата вечеря. Ще я приготвям един мой любим вариант на спанак с ориз, а именно спанак с ориз и отгоре с кладенчета от яйца. Много добре ми се получава, хората харесват такъв тип ястия, които ще дойдат, така че смятам, че ще се хареса. Замесила съм една питка, която също е типична моя запазена рецепта. И за двете неща ще може да погледнете, имам рецепти в профила си. Третото ястие, което ще приготвям, също е десерт. Ще го правя за пръв път с райски ябълки, така че пожелайте ми успех, силно се надявам да се получи. Включвам се за кратко, докато чакам на автомивката. Има двама преди мен. Подготвих се вече за вечерята. Наготвила съм, очистила съм. Сега е време да очистя и колите им. И ще прибера децата от градина. Ще се върнем, ще сложим скромна декорация, тъй като все пак някой нещо ще събори. И предпочитам да не си създавам излишно работа. Така че това е за днес. Ще се опитам да включа кадри на масата с всичко, което сме подготвили с моите близки.